Кофеин с Алекс и Момчил. Най-усмихнатото сутрешно шоу. Имаше дебати, дори балотаж, предизборни плакати и цял чувал с лъжи. Единствена ще ви оправя, ми повтаряте след ден, но добре, че всичко свърши и разкараха се те от мен. Аз имам пет, алилуя, и президент от ГЕРБ. Аз имам пет, алилуя, и президент от ГЕРБ. Кофеин с Алекс и Момчил. Сутрешното шоу по радио FM+.